to mind even from behind. Cause fuck, we've been alone, let me take you home. I wanna take you home. Cause it's already out here, no place staying too long. So you should come in, set your eyes on the straw. This is a special affair, but I act like you know who I am. Thank you.
was done and I waiting on the future. So to typify, say he called me Mrs. Up the misty sky. Hate to get there quicker, grateful to the night. Cause I truly miss him. Universal charm. Cause he thinks it's humor, and I mean no harm. Lie down into this, fuck that he says. Let's just skip this future. His designs are dread. Too much like for simple. Че дойдохте на този важен за мен момент. Една моя мечта, която отлагах доста време, събира смелост и каквото се сетите още знаете. Човешката психика е най-странното нещо. Както и да е. Всъщност това съм аз.
R&B, хип-хоп, сол, реших да се изправя срещу себе си и да опитам да го изживея и ви благодаря, че сте част от това изживяване, че дойдохте, че се присъединихте. В реда на нещата, когато подреждах песните, всъщност това са ми всичките любими песни. Не всичките, няколко от тях, Боже, говоря глупости, обаче ще свикнете, аз съм си такава. Така, парчетата, които съм избрала, всъщност са едни от най-любимите ми. И когато ги подреждах за сет, всъщност осъзнах, че чрез тях мога да ви разкажа всъщност човек през какво преминава, докато срещна голямата любов. Да, сериозно, заглавията си пасат идеално. Затова първите парчета бяха Special Affair. Нали, аферата. Срещаш някакво, какво става тук, нали свалката, това нова. Майко, къде си? Радвам се, че не разбираш английски, защото пея за птичките и чиличките. Чудесно, не знаеш. Този парче се казваше на Джордан Рейки Midnight Mischief. Нали, среднощните мисли, когато срещнеш някой и така нататък. Следващото парче, трето подред, и всъщност кое? Butterflies. В момента, в който се появяват пеперузите. Да видим какво ще се случи тогава. Да не бъдем отново късите. Да не бъдем по-голяма доса на домашната думата. I
момчета, благодаря ви, че се забъркахте в това. На бараваните. Виктор Викторов! Лозвенко! Този хубав човек на баса. Ерден Димитров! Китара Александър Славчев. На двете ямики Самуел Евтимов. Този прекрасен мой гръб Теодора Мирчева. Марина Радомирецкая и Петър Петров. Така, разказвам ви за пеперудите. Много често след тях, какво се случва? Изгаряш. Трудно е от първия път да срещнеш човек. Ай често пеперудите залъгват. Затова, нека да си попеем как изгаряме и как се чувстваме по време на това. Следва парчето на Usher, Burn. I don't know why, but this is something I gotta do. What I'm trying to say is that I love you. I just know how to explain it. This is something I gotta do, so let it burn. It's gonna burn for me to say this, but it's coming from my heart. It's been a long time coming, but we didn't fail. But I don't think you're gonna change it. I do, but you don't. Think it's best we're gonna separate ways. Tell me why I should stay in this relationship when I'm hurting. Oh, don't you know you can't.
и да се чувствам на дъното, що Марио е изплувала и той трябва да изплува. Слушай, try again, опитваш отново. Алия, следващото парче, try again. Oh,